Госпожо, как се казвате? Илияна. Идвали сте тук да ви прегледам, когато сте била бременна? Да. Казах, че мога да определя пола на детето, нали така беше? Да. Казахме, че ще е момиче, нали така? Да. И той излезе? Момиче. Момиче. Значи може да се познае пола по окото. Това искам да кажа. Добре.